В четвъртък следобед гледате всеки следобед с мен Криси. Сега започва нашата психологическа консултация и днес ще говорим за децата и приказките. На каква възраст да започнем да четем на малчуганите, за каква възраст са подходящи различните типове приказки и какво разчитат, какво означават предпочитанията на детето, ще ни каже психотерапевта Димитрина Митрева. Дими, здравей! Здравей! Може би наистина важният въпрос е кога започваме да четем приказки на детето? От коя възраст то вече започва да възприема това, което чува? Разказването на приказки като истории, които майката разказва за живота, за света, начинът по който майката въвежда бащата, начинът по който въвежда роднините, може да започнат още преди раждането на детето или непосредствено след самото раждане. Но говорейки за приказки, в смисъл на класическите приказки, които всички четем на децата си, добре е това да стане след около 2 годишна възраст. Защото тогава вече децата имат достатъчно богат речников запас, тогава вече са готови да възприемат, тогава вече са готови да започнат да се отварят към символичното, което всъщност е една от основните идеи, които приказките ни създават, символичната представа за нещата от живота. И все пак трябва да бъдем внимателни с типа приказка. Има ли приказки, които са подходящи за първите 2-3 годишна възраст и след това? На какво учим децата по този начин? Да, има приказки, които безспорно са по-подходящи за по-малки деца и такива, които би било добре да се отложат за един малко по-късен етап. Например, приказки, които със сигурност не са подходящи за деца под 7 години, са приказки като Малечко-Палечко, приказки като Синята брада. На времето Перо е бил автор, който е пишел истории за възрастни. Впоследствие това се превръщат вече в приказки, които ние четем на децата. И тъй като Малечко-Палечко е най-изключително жестока приказка, в която става въпрос за един човекоядец, който иска да изяде чужди деца, но по погрешка в тъмното изяжда своите собствени. Безспорно това е приказка, която едно дете може да възприеме, може да разбере символичната идея на това едва след 7 годишна възраст. Все пак за най-малките, За най-малките може да бъде с едни такива безобидни приказки, в които все още не се засяга пряко темата за смъртта. Като, например, Принцесата и Граховото зърно. Като, например, Пепеляшка. Този тип приказки са подходящи за по-малките деца. На какво учат те децата, различните приказки? Различните приказки учат децата на няколко основни неща. Най-напред, основната идея на приказките е да научат децата да им помогнат да влязат в света на фантазията, в света на въображението, на творчеството, на креативността. Приказките помагат на децата да започнат да мислят символично, да възприемат символиката в целия живот и най-вече ги учат на интелигентност. Така или иначе обаче има различни приказки, които са много по-концентрирани върху това да научат или да създадат конкретен образ или представа на децата за много, много по-конкретни теми. Например, едно от основните неща, на които учат приказките, е темата за смъртта. Приказките по много добър начин въвеждат смъртта, въвеждат идеята за смъртта. Те помагат на децата да разберат, че в света всъщност, както се раждаме, така и умираме. Както има добро, така има и лошо. И благодарение на приказките децата символично започват да приемат това и да свикват с тази идея. Такава приказка, например, е приказката на Андерсен за малката кибрито продавачка, която умира. Нещо повече, това е и приказка, която може да научи децата на чувства. Така, например, когато майката прочете приказката, може да каже на детето конкретно тази, че това чувство, което изпитва в момента е така. Тогава децата започват да се учат на чувства, да разбират, че това странно усещане, което всяко едно дете след 3-4 години може да изпита, четейки му тази приказка, е така. Това е идеята въобще за смъртта, за това, че ние се раждаме, но също така, както се раждаме, ние умираме, че живота има своето начало, има и своя край. И колкото по-отрано това започне да навлиза през приказното, през фантазията, през това, че това хем е реално, хем не съвсем, толкова по-добре детето се подготвя, за да може да се справя с такива ситуации в живота и да ги приема като част от него. Как приказките учат на чувства, на емоции, на съчувствие? Точно през тези истории, които се разказват, точно през този начин, по който майката, след като прочете такава приказка, разговаря с детето, да, интерпретира какво изпитва, какво се случва.
приказките ни учат и на поуки. Какви са поуките, които може да си направим, детето може да си направи от нечия поведение. Така че всичко това, всъщност идеята не е просто да се прочете една приказка. Много е важно след това да се говори за нея. И от друга страна, тъй като си говорихме за подходящи и неподходящи приказки, много трудно е същевременно да се каже кои категорично са подходящи и кои категорично не за определена възраст. По-скоро идеята е следната, че има деца, които имат различен тип чувствителност. Тяхната чувствителност и емоционалност обикновено е такава като на техните майки. Така че различните деца реагират по различен начин. Има деца, които и на 4 години са готови да чуят приказката за, например, за Малечко-Палечко. Има такива, които не биха били готови за това и на 7. Ако майката, самата тя не е готова да чуе това, ако самата тя не е успяла да интегрира, например, теми като смъртта. Предпочитанията на детето към положителните и отрицателни герои, към добрия и лошия, какво разкриват? И нормално ли е едно дете, което харесва лошите герои? Разбира се, това не е... Така поставено по този начин, няма нищо лошо детето да харесва едното и другото. От една страна, дълбоко, ако го погледнем психоаналитично, детето, харесвайки лошите герои, всъщност си позволява да хареса себе си като цялостен обект. Позволява си да хареса майка си като цялостен обект. Защото всеки има в себе си добро и лошо. Никой не е изцяло добър и никой не е изцяло лош. Така че, харесвайки лошото, детето може да проектира в този герой част от себе си, част от своята майка, част от своя баща. И през това, че ги харесва, да си позволи, въпреки това, че майката се кара, въпреки това, че майката наказва или бащата прави това, той да бъде обичан. Има ли приказки за момиченца и за момченца, такива, които не са подходящи за един или другия пол? О, не, не бих казала, че има такива, които не са подходящи за един или за другия пол. Дори приказките за принцеси, които са изключително много, като Пепеляшка, като Красавицата и Звяра, като Спящата красавица, като Снежанка, са много подходящи за момчетата и дори малките момченца изключително много ги харесват. Не изкривяват ли по някакъв начин представата за личните отношения тези приказки, тези в частност, които споменати? Специално в представите на момичето за потенциалния партньор един ден, проекцията на това, че той трябва да е принц на бял кон, който да се появи? От една страна, да. От една страна това крие известен риск заедно с куклите Барби, които създават едно много погрешно очакване на момичетата за начина, по който да изглежда тяхното тяло. Така че да, създават едно усещане, че всички са принцеси, че всички са принцове, че всичко е прекрасно. От друга страна създават много често идеята за щастливия край, както завършва всяка една приказка. Но това не е чак толкова лошо, защото това кара малкото момиче да се стреми към това да търси, да иска, да желае. Нещо, което е много важно. От друга страна, друго, което всъщност правят тези приказки по този начин, е, че показват на момичетата, на малките момиченца, че в живота винаги има добър край, което им създава едно усещане за света като добро място. Другия риск обаче безспорно съществува. Да търсят цял живот този прекрасен принц и никога да не го намерят. Но по-големия риск да търсят прекрасния принц, ако не излязат от едиповата ситуация и всъщност търсят баща си, който всъщност е само един и никога не може да бъде намерен в лицето на друг, освен на собствения ни баща. Има и нещо друго, като си говорим за всичко това. Например, нещата не са точно такива. Принцовете в приказките не са толкова съвършени. И ще ти дам примери за това. Например, Красавицата и Звяра. Красавицата и Звяра е една приказка, която учи децата на това, че всъщност принца, преди да стане принц, може да бъде звяр. Той не е съвършен. Той е един затворен в себе си учелник, който е деспотичен, който има студено сърце и който не може да намери диалог и контакт с никой в своето обкръжение и в своя свят. И всъщност това е една приказка, която показва, че силата на любовта може да превърне всеки един мъж, дори и този с най-куваво сърдечното сърце, в прекрасен принц. Друга приказка, например тази за Снежанка, какво ни показва тази приказка? Показва ни няколко неща, освен че Снежанка е много красива, тя е много работлива. Тоест, това кара момичетата не просто да се стремат към това да бъдат принцеси. Това е въпрос на интерпретация. Зависи от това как майките интерпретират. Момичето може да се фиксира около това да носи красива рокля, около това да има хубава прическа, както, нали, Снежанка е безкрайно красива, но също така майката е тази, която да обърне внимание, че Снежанка всъщност е майка на 7 джуджета. Грижи се за тях,
пее им, готви им, чисти им. Тя ги гледа като свои деца. Така че Снежанка, освен това, че е красива, тя е много работлива. Въпросът е да се разгледа цялостно нещата, а не първото и основното, което се вижда и което ние всички смятаме, че сякаш това е основното в приказката. Друга приказка, приказката за малката русалка. Малката русалка е една много тъжна приказка, която всъщност показва на момичетата, че принцовете на бял кон понякога не избират теб. Принцовете на бял кон понякога се избират друга принцеса. Принцовете на бял кон могат да разбият сърцата ни. Могат да ги разбият толкова много, че направо да умрем от болка. Така че не всички приказки са чак толкова прекрасни и не всички показват, че има само принцове на бял кон. Още една приказка в този ред на мисли. Приказката за спящата красавица. За това, че любовта може да бъде толкова силна, че може да има магични целувки, които да излекуват всеки без значение от какво е болен. Прекрасно. Много ти благодаря за днешната психологическа консултация и за анализа. Дано да сме дали идеи на майките как да учат децата си, как да им четат приказки и да ги анализират след това с тях. Психотерапевт Димитрина Митрева за децата и приказките. Следващото видео, което ще видите, ще ви дадем идеи за това на какво още можете да научите децата си, а именно любов към животните. Вижте.
следващите минути ще научим как можем да се преборим с двойната брадичка. Безспорно проблем, който много жени имат. Оказва се, че достиженията на естетичната медицина работят в тази насока и вече има решение. Повече за това решение ще разберем в следващите минути от естетичен дерматолог доктор Дончо Етулов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, приятно ми е. Кажете ни първо каква е причината за появата на така наречената двойна брадичка? Възникването на двойната брадичка е един комплексен механизъм, като в много голям процент има наследствен потенциал, т.е. някаква наследствена предиспозиция. Най-често това е недостатъчно голяма кост на долната челюст или недостатъчно обеми в предната част на брадата или пък ексцесивно отлагане на масна тъкан в подчелюстната зона. Или пък при някои хора имаме излишък от кожа, или пък с хода на времето кожата става по-лаксирана, по-отпусната и преминава в долната част. Имаме видима отпуснатост на кожата в зоната под ръба на челюстта, така наречената двойна брада, както вие споменахте. Но, както стана и вече ясно, за щастие е доста напредна естетичната медицина, естетичната дерматология, така че имаме в ръцете си редица методи и средства, с които да повлияем в положителна посока този така неестетичен проблем във визията на хората. Ще ни разкажете повече за методите. Кажете ни на каква възраст се наблюдава появата? Има ли въобще възрастова граница на двойната брадичка? Да, по-често, когато говорим за възрастово проявила се двойна брадичка, разбира се, това е възрастта след 4-та, 5-та, 6-та декада, когато като цяло кожата е отпусната и се отпуска надолу. Механизмите на остаряването на лицето вече достатъчно се проучиха добре и освен както в миналото се смяташе, че кожата се отпуска, вече се говори за изгубване на лицевите обеми. Редуцира се масната тъкан, да кажем, в зоната на скулите, в зоната на челюстите, в зоната на челото. Смята се, че след 40 годишна възраст ежегодно лицето загубва между 3 и 5 мл обем. Тоест, феномена на широкия кълъв. Лицевата кожа идва като излишна и се отпуска и съответно поради земното притегляне преминава в долната трета на лицето и по-конкретно в зоната под брадата. Така, това е единият от начините. Съответно, можем да говорим и за ранна двойна брадичка, тогава когато имаме малка костна структура и тогава още, може би, още на 20 годишна възраст се появява това така зрително явление двойна брада. Начините за да го коригираме са много. Разделяме ги общо на инвазивни и неинвазивни. Ако имаме излишък от масна тъкан, можем да я отнемем. Било то чрез липосукция, липоаспирация или пък чрез липолиза. Инжектираме коктейли, които стопяват масните клетки и по този начин се нормализира обема. Съответно, друг метод е когато реконтурираме брадата. Бихме могли да сложим силиконов имплант в предната част или пък да дублираме контура на брадата с различни филери, най-често са на базата на хиалуроновата киселина, резорбируеми. По този начин удължаваме и изпъваме тази провиснала кожа. И разбира се, на трето място идват методите, които подобряват качеството на кожата, за да я направи по-стегната, по-прибрана, по-тайтена, стегната върху контура на лицето. Такива апарати вече съществуват. Това е един от най-неинвазивните и от най-приятните методи, който има видим и много бърз ефект. Базиране на няколко технологии. Това е първо вакуум. Издърпва се тази кожа и масна тъкан в подкожието. Съответно, подлага се на физиологичното въздействие на радиочастотата. Различните апарати имат различни характеристики в радиочастотния спектър. Говорим за монобиполярни и полиполярни или така многозоново поле. Именно тези, които са с многозоновото радиочастотно поле, така провокират едно сериозно загряване. Трябва да спазваме физиологичните граници между 40 и 45 градуса и по този начин фибробластите се стимулират да произвеждат нова съединителна тъкан, колаген, еластин. Така се стяга кожата. Освен това, радиочастотата въздейства и върху адипоцитите, клетките, които съдържат масната тъкан, като ги разрушава. Ако преди
това сме направили един или политичен коктейл инжекционно, още по-видим е ефекта на разрушаване на мастната тъкан. Тя се метаболизира и съответно се редуцира обема. Произвеждайки повече съединителна тъкан, стягаме кожата. В апарата, който се вижда на видеото, се използва и пулсиращото магнитно поле, което пък стимулира неоваскуларизацията, образуването на нови съдове и по този начин се подобрява храненето в дермата, средния кожен слой. Така се потенцира още повече възпроизводството на съединителна тъкан. Вакуума пък от своя страна въздейства и върху механорецепторите. Те също предизвикват един стрес на клетката и я карат да репродуцира нова съединителна тъкан. Тоест имаме един троен механизъм на въздействие. Ефектът е видим дори още след първата процедура при хора, чиято кожа е богата на течности на вода. И ефектът е много бърз. А важно ли е, виждам на видеото, че се работи върху цялото лице? Това ли е методът, така че да не увисне от никъде кожа, да, най-простичко казано? Това е един от методите, които в щатите са много често прилагани, тъй като първо няма болка, второ лесен, неинвазивен, нямаме хирургична интервенция. Всичко се върши с един накрайник през кожата. Представете си, ако това е лицето и кожата като цяло се е отпуснала и е провиснала, стягайки я, ние връщаме на място и прибираме целия лице в контур, включая и брадата. Тоест, когато работим върху двойна брада, не е достатъчно само да работим зоната на брадата, а е хубаво да работим цялата долна част или средна, а още по-добре, ако успеем да въздействаме и върху цялото лице, за да приберем тази отпусната кожа. Освен върху лицето, можем да работим и други зони, в които има масни отлагания, излишни. Това е дръжките около кръста, абдоминалната зона, корема, ниско. Или пък ако имаме отпускане на кожата в зоната на мишниците, в зоната на бедрата, жени, които са раждали, кожата е отпусната, с 6 до 8 процедури ефикасността е изключителна. Кожата се стяга и се прибира, изглажда и придобива изключително добро качество, стегната и с много добър релеф и контур. Когато се работи върху двойна брадичка, казахте, че ефектът е видим още след първата процедура и все пак какъв пакет трябва да бъде направен? Препоръчително е поне 6 процедури да бъдат направени и след това да има поддържащи процедури. Много така индивидуално е трябва да се прецени как реагира кожата на пациента, но в инструкциите се препоръчва по една процедура на месец, докато се постигне желания ефект и след това може да се през 3 или през 6 месеца отново, за да се поддържа този ефект на стягане и на уплътняване на кожата. Какво усеща клиента? Има ли болка? Има ли изтръпване? Усещането е приятно затопляне. Пак е въпрос на това колко е агресивен терапевта. Можем да работим на границата на поносимост, т.е. пациентът да усеща леко парене, когато работим в диапазона около 42-43 градуса, но ако работим в диапазона около 39-40 градуса, тогава по-слабо стимулираме образуването на тъканите, но пък усещането е едно приятно затопляне. Често пъти пациентът задремва, докато трае процедурата. Така че наистина е приятен и неагресивен метод с изключително добра ефикасност. Колко време протича процедурата? Ами лицето се разделя на 6 зони, за всяка зона около 5 минутки, т.е. около 30-35 до 40 минути трае цялата процедура на лицето. Можем ли да говорим за някакви странични ефекти? Ако спазваме правилата на провеждане на процедурата, нямаме странични ефекти. Единствено, ако прекалим с затоплянето, може да има чувство като за изгорено и парене, но няма. Сведени са до минимум. Ако човек си спазва инструкциите, осложненията са нула. Може ли да се прилага превантивно, тогава когато казахте, че е възможно да става въпрос за генетична предразположеност, дами, които се опасяват от това? Може, да, може. Разбира се, ще разредим процедурите, няма да са с тази частота и с този брой, който се препоръчва. По-малко процедури, малко по-краткотрайни. А магнитното поле има свойството да подобрява точността на тъканите, примерно на долните клепачи. Тоест, ако искаме след тежка вечер или след някаква задръжка на течности да подобрим точността на клепачите, постигаме го с една процедура на магнитно поле на накрайника и ефектът е страхотен.
Освен чрез този апарат и процедурата, която виждаме, по какъв начин можем да подобрим ефекта, да се грижим вкъщи за това да изчезне двойната брадичка? Желателно е след процедура да се поемат повече течности, тъй като метаболизма на освободената масна тъкан, най-простичко казано, трябва да бъде стимулиран. Именно поемайки повече течности, улесняваме метаболизма. Дори се заговори за едни комбинирани методи, както споменах, първо с разтвор инжекционен, да помогнем разтварянето и разпукването на масната клетка. И след това, пък след процедурата, е добре да се правят мезококтейли, богати на силици, които пък да стабилизират вече редуцираната масна клетка, да не се запълни наново и съответно да уловят свободните радикали, като да намалят страничните ефекти от всяка една такава по-агресивна процедура. В интернет се появиха разни упражнения. Имат ли ефект те, действително? Упражненията помагат тогава, когато имаме цялостно възрастово отпускане и на мускулите на лицето. Правейки упражнения, ние стягаме мускулатурата. Винаги, когато имаме отпуснато коремче, отпуснати мускули на мишлици и бедра, първата мисъл на всеки човек е да направи гимнастика, за да стегне мускула, по този начин прибира и кожата. Но тогава, когато проблема е основно в кожата, тогава е желателно и да се направят процедури, които да променят именно качеството на тази отпусната кожа. Добре, много ви благодаря за това, че бяхте при мен. Естетичният дерматолог доктор Дончо Етугов за начините за борба с двойната брадичка. Сега продължаваме с рубриката ни лица и днес ще ви срещнем с новото лице на група Deep Zone Project. Коя е тя, ще разберете след броени минути от разговора ни в студиото. Преди това вижте последното им видео. Елина и композиторът Светлин Къслев са при мен в студиото. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Как сте? Добре, много добре.
Добре, колко... вие? И ние сме много добре. В множество на число или ще си говорим на ти? На ти ли искаш да си говорим? Така искам, да. Добре. Да скъсим дистанцията, въпреки че не се познаваме. Нали напърво към теб, много искам да ми кажеш как се чувстваш в Deep Zone Project и колко време вече стана. Представихте като новото лице. Ами, заедно сме вече от 3-4 месеца някъде станаха. И всичко е много хубаво. Влезе много в крачка набързо, да. Няма проблеми. Влезнах и сега се пускаме заедно. Творите много. Да. Летни парчета. Това е причината Светлю да е тук. Летни кадри. Летни кадри. Летни настроения. Много е. Прекрасно е видеото. Много ми хареса и парчето. Къде снимахте? Разкажете ми за този проект. Не ли? Давай. Имаш думата. Имам думата, да. Значи, парчето е съместен проект с Веси Бонева. Идеята е да внесем едно хубаво лятно настроение за всички, понеже сега е най-хубавия сезон за мен лично. И снимахме парчето на басейн в Симеоново, Рафи. Много благодарим за което. Имахме няколко визии с Веси. Благодарим на Моника Братоева за хубавата коса, на Пепа Стоянова за грима, на нашия режисьор Бойко Штонов. Штонов, да. Браво, брат. Много хубаво ви направи. И така, беше много, много забавно. Снимките минаха много леко. А лодката къде е? Едва ли е на басейна в Симеоново? Те са две лодки, не видях. Добре, не видях, че са две. Ето сега да пуснем клипа, за да видите нашите зрители колко са точно лодките. Наслаждавайте се на прекрасното видео. Разказвай ни ти през това време, де. Къде са лодките? Къде са лодките или вътре в басейна, съответно те двете легнаха на лодките. Беше много забавно, защото водата беше много студена. Кога също снимахте? Преди две седмици. Да. Преди две седмици. Беше много студено. Защото беше... беше още студено. Още беше студено. Вече съм забравила, че някога скоро е било студено. Просто водата беше тъкмо напълнен басейна и трябваше му време да се сгрее тая вода, просто беше ад в един момент. Аз трябваше да снимам под вода с саксофона, да не забравяме. Mm-hmm. Но беше много, много интересно и целият екип бяха много надъхани това се случи. И се получи много, много, много лятно, свежо клипче. Знам, че текстът е и твой. Да, мислихме го заедно аз, Светлю, Веси и Дидо. И... Как се твори така в екип? Не е ли сложно всеки да има свои идеи, да казва аз искам това или напротив сработихте си? Ами не, всъщност точно това е хубавото, че всеки дава идея. И ако нещо на някой не му хареса, казва, бе, дай тук да сменим тази дума нещо. Той беше много интересно. Ние съвсем друго нещо се събрахме всички. То стана добре, има текста така. Да го поправим малко. По принцип това е работният процес, който трябва да се случва по принцип с всичките. А не... Ами, аз искам едно парче тук, аз искам един текст, ми ето ти текста ми, дай ми го, ми то... Да, не е ли по-такова персонално, когато сам пишеш? По-лично послание не предаваш ли? Да, така е, но в случая парчето в случая колективна енергия. Да, мисля, всички трябва да се наслаждават на музиката и панахме се и го направихме. Получи се, да. Но това, което виждаме сега, и нашите зрители могат да... Между другото, не ли даде много страхотни идеи за... Не прави малко реклама, хайде да чуем колко е прекрасна, Нели, давай. Лесно ли сте работи наистина с нея? Колаборативна ли е? Много лесно се работи, защото ходейки по различни мероприятия, партиите и така нататък, виждам един професионалист от самото начало до самия край, което го прави малко или много лесно работещ с екипа. Това е много важно по принцип за един артист. Зад нея стоят трима човека, не е сама. И това е много хубаво, когато го има това нещо. Тая енергия и тая самонасоченост да е прекрасна. Всичко, да. Как се, нали ти няма да кажеш, че си професионалист, най-вероятно си много самокритична. Но кажи ми, дълъг ли беше пътя, докато стигнеш до тук и доволна ли си от резултата? Ами да, доволна съм. Аз съм много пори човек и се боря до края, докато не постигна това, което искам. И мисля, че пътя ми, самото ми порастване до сега е много добре. А от кога се занимаваш с музика? От 3 годишна някъде. Помниш ли го въобще този момент?
Помня, да, имам някакви бегли моменти от детството ми. Беше ли с дезодорант пред огледалото? Бях, да, с четки, закуси, някакви неща, какво да пана. Но малко се занимавам с музика и ще се занимавам с това до края. Сигурна си? Да. С образованието какво се случва? Ами, завърших преди месец. Айнщайн. Училище. Да. Това е просто Айнщайн тук. И сега в Нов български. Вече съм приета. Какво ще учиш? Музика, пак. Искам да доразвия нещата. Да. Да. По-лесно ли се работи с млади, все още ненатоварени и необременени от проблемите в музиката изпълнители? Лесно е. Работиш и с Веси Бонева, затова ти задам този въпрос. И... Работиш с Веси Бонева, да. Но тя вече е минала през много, много, много неща. И даже двете си дават съвети една на друга. И ми лесно е. Лесно е. Просто знаеш подхода вече. Аз съм го минал няколко пъти и просто знам как да предразположа изпълнителя да се чувства окей, да работи още повече и още повече върху дания проект. А виждаш ли креативни, способни млади хора в България? Много са. Много ли са наистина? Много са, да. Стига да знаеш как да ги... да им подадеш това, което трябва да узнаят. И оттам нататък те си го поемат сами. Реалити шоутата, с които много млади изпълнители се появиха на музикалния пазар, ако мога така да се изразя. За или против? Всъщност към тебе може би излишен въпроса да го задам, но все ти пак... За или против? Не бълват ли прекалено много изпълнители, които след това остават без работа? Или които са интересни на публиката за някакъв по-кратък период от време? Ами относително е. А от какво зависи? Ще се от средата? И дали има достатъчно интерес. Аз минах по този път и има си хубавите страни, защото все пак те виждат много хора, дават всяка седмица в ефир и така нататък, но от друга страна пък някои хора може да, някои участници, може да го приемат твърде сериозно, да си кажат сега вече... Видя ли го това? Готово е. Ами лично при мен, аз не го приемах така, да се взема твърде сериозно. Не говоря за теб, около теб хората. Но да, да. Много, много такива съм срещала. И просто е малко повече да си повярваш, защото не се получава при всеки. Въпрос и към двамата. Защо България? Не е ли много по-трудно? Не сте ли много по-оценени хората на изкуството, музикантите в чужбина? Много по-оценени са. Ние го видяхме това с очите си. Имайки възможност да свириме в големи, много развити държави, на много високо ниво, на много богати хора, които канят изпълнител, който са гледали просто от YouTube или са някой техен приятел е видял на някой лайв. Искам да ви кажа, че отношението към изпълнител е брутално яко. То не, няма как да се опише, ако не го преживееш, ако не го видиш. А България, защото има нужда от такива хора. Точно. Отиват, виждат, взимат и дават. Ето това е интересно, защото отиваш, виждаш и се връщаш. А защо не оставаш там? Родолюбие? Може би шанс, късмет. Не ли за теб? Път ли е чужбина? Нещо, към което би се стремила? Ами, всъщност аз преди да станат нещата с Дипзон, си имах разни планове за заминаване. Но от друга страна пък и не бях особено готова и сигурна. Исках да направя нещо тук първо, вече дай Боже да стане и за навън. И като стана с Дипзон да се чуем, да видим дали ще стане нещата и си казах, да, аз искам да остана тук на този етап. Какво друго ви предстои и в личен, и в професионален план? Заедно, по-отделно? Ами, захванахме се с нови неща, които скоро... Искам да ви кажа, че по 13-14 часа сме в студио. Те първа ще има много, много, много нови неща, много яки песни, изненади и още ще се стремим така да направим едни много интересни проекти, които да бъдат на високо световно ниво. Има ли такова ниво? Виждате ли го? Има, разбира се, да, как да няма. Ние всички песни на български език си ги правим и на английски. Съответно си прокарваме по различните канали песните. Даже току-що
получихме едно съобщение от, от Дидо, че ни е одобрено от някой холандски лейбъл парчето, което... На английски, ние го направихме на английски. Нещата също започват да се интернационализират. Прекрасно. Мога така да се изразя. Участие сега покрай лятото. Да, доста е, има. Е, днеска сме тук сам. ама дори не съм ви накарала да пеете. И къде ти е саксофона? Ми няма, дави се. Ето, да. Дави се. С снимките на видеото. Абсолютно. Нали, кажи какво предстои за Deep Zone? Ами, предстоят различни неща. Захванали сме се разни нови неща в програмата ни, на участие, така нататък. И общо взето, само изненади. По морето, почивка, работа? И вчера се върнахме, бяхме 5-6 дена нон-стоп с Созопол, Варна, Созопол, Пловдив и беше много приятно всъщност. Изморително, но остава приятно. Ли време за почивка? Ами, или сега, лятото за вас? Скоро не. Мисля малко да отида да си почина на морето. След люди? Тя, да, аз не. Ти работи по друг начин. Аз си почивам по друг начин. Как си почиваш? В студиото, след 9 часа, пред пиянцето, с слушалките. Сериозно ли? Да. Нямаше нужда да се махнеш, да изключиш тотално това, което правиш. Извинявай, че съм със слънчеви очива, но те са с диоптри, да не кажат нещо хората, че това я са прави тук. С диоптри. Няма лошо. Така. Всички сме звезди. Да. Не, просто с тях виждам, иначе без тях пълна мъгла. Така си почивам, по този начин. Може нямаш би... нужда да изключиш тотално от мисля. Имам нужда да изключвам, но аз изключвам по друг начин. Не просто да ида на планина, примерно, и да седна на един камък и да казвам малко колко е красиво, какви звезди има и колко хубави дървета има. Просто съм малко по-различен и си почивам по другия начин. Работейки или творейки, защото аз това правя постоянно. А как се черпи вдъхновение за двамата? Не знам. Аз не, има ли някаква формула? И кога се случва вдъхновението? При теб разбрахме, че явно вечер пред пианото. Не само вечер при мен. Нека тя да каже. При мен всъщност повече вечер ми идва. Ето. Нощни птици са. Да. Моя режим е доста обърнат от на повечето хора. И вечер ми е най-приятното време. Добре, не искате да ми кажете как разпускате. Творите, очевидно сте креативни двамата. Ами как се забавлявате? По разходки, кино, тук там в някой клуб да отида да танцувам. Това не писва ли в един момент, преди това, че и работата ти е свързана с клубовете? Ами, зависи. Аз имаш нужда понякога? Да, понякога имам нужда. С приятелки да разпуснем, да си говорим някакви неща. А зависи ли с кого? С кого? С приятелки и разпускане. Към теб беше въпросът. Ти как разпускаш? Аз как разпускам? Ами, по същия начин, с приятели на по-тиха обстановка, защото нормално по 12 часа, когато си с слушалките и пред компютрите и постоянно музиката ти е в главата, искаш малко да се откъснеш от това нещо. По другия начин. На тихичко, на кротко. Какво си пожелавате Питиенце от тук нататък, като цели, като мечти, какво искате да постигнете? На първо място, здравето е най-важно. Със сигурност, понеже наскоро бях доста болна, от какво ли не, инжекции, антибиотици, беше много тежко. Сега си добре, нали? Сега вече съм супер. Но на първо място, здраве и щастие. Да съм удовлетворена от всичко наоколо и като цяло съм и много благодарна на това, което имам. А чувстваш ли се по този начин към днешна дата? Да, чувствам се. Много добре. Светло, при теб? При аз си пожелавам здраве и си пожелавам много летни кадри от тук нататъка. И пожелавам на всички зрители да гледат това прекрасно предаване с Кризи и да не го пропускат нито един път. И чудесно. Ще те взема за рекламен агент. Зими ме. Благодаря ви много. Пожелавам ви много успехи на двамата. Прекрасни сте и винаги е много приятно, когато виждаш млади креативни хора, които искат да останат тук, защото ме това много ме впечатли. Благодаря ви. Много благодаря. Завършваме днешното издание на Всеки следовец с един хубав цитат от Стивън Кинг, който казва: можеш да бъдеш, трябва да бъдеш и ако си достатъчно смел да започнеш, ще бъдеш. С пожелание да бъдете, останете с новините и Габи Василева, за да научите всичко най-важно в днешния ден. Ще се видите утре малко след 16 часа. Приятна вечер!